Тук получавам клаустрофобия и завива ми се свят веднага просто. Човек, на вас зарежа ли ви това, бе? А, чак сега започва. Турбо! Плюс още турбо! Майко! Леле, света ми! Човек, аз не знам на къде карам. Уоу, къде влязох? Не знам! Не, ме удариха! И мене! Ето и мене удариха. Надолу ли съм? На къде съм? Аз съм на 15-то, как бе? Аз някакво се завърнах и... What the fuck, на 14-то ме... Аз съм на 18-то. И аз съм вече. Човек, аз не знам на къде трябва да се ходи по принцип. Надявам се... Леле, паднах в неква дупка, в неква магия си чука ния. Пише ми, Ром Куей. Кажи честно, брат. Добре, аз взех чекпоинт. Взех чекпоинта. Аз взех някакъв чекпоинт. Леле, какво става, бе? Аз от самото начало някой ме... Защо играта ми се минимизира, бе? Как така ти се минимизира, защото се минимизира? Отде да знам, сама ми се минимизира. Добре, аз съм на бруталната 19-та позиция. Даме назад. Газ, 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 газ. Ко, майко! Човек, ти какви си ги добавил, бе? Резистент, не знам. О, не. А сега тук... Това само се вратиш за бога, хвата го. Питай, Ланчо! Това тук е като на кърваната Мери Злати, ако не си спомнеш, имаш едно такова състезание. А? Помних си. Ще ти дам една кървава и една облечена и една спечена в Мери, бате. Тука това направо ми разби душичката. Опа, за малко да го... Фу! Абе, ти лут ли си, бе? Аз карам и изведнъж се взривявам. Кво е това? Аре, моля ти се. Да. И сега няма ми даде буст. Да ти шибам... Колко пъти трябва да се завъртия, бе? Абе, ти... Абе, повече твой състезание няма да игра, не знам. Човек, ти болен ли си, бе? The big... ОМГ! На 12... Това е голямата ябълка, бе. Ще ти дам една ябълка на теб някъде си. Леле, аз мислих, че това тук е low right, това е... Това е на две обиколки, бе, за човек, аз съм на 11-та позиция заради вас. Аз съм на 4-та. Аз съм на 12-та, така че... Вече 5-та, 6-та. 7-та, 8-та, 9-та вече. Те ви спревари, когато се удариха. Добре, но все пак това е самото начало. Ще има и още състезания, така че... Значи имаме време си пусти, да дига. Много ясно. Ще остава са, защо... Защо ми е... Добре, аз тука настигнах крадеца и един друг. Добре, аз уж някъде напредвам, па... Добре, какво? Защо не ми се сменя камерата по дяволите? Или направо ще откача, аз не знам къде е моята кола, мафака. Е, нека в нахален ме бутна. Ужас! Ужас, аз съм на летището, бе, хора, бе, какво става с тъпата игра, бе? Какво летище, бе? Човек, изкараме на летището направо. Камерата не искаше да ми се превключи, би трябвало автоматично да ми се превключи. Аз съм на 6-то. Нещо ще се случи. Злати, къде си, бе? Кой? Злати е пред мен на 5-то. Това вече е друго нещо. Аз съм на 7-ма. Аз съм на... Я се знам на коя. Не, бе, чушкопек на другата страна, бе! Тей, някакъв ме засече, бе, да му засъка живота, да му засъка. Не, ужас, ужас, ужас. Там влезна къпата трава. Какви са тия дупки, какви са тия чудеса, брат? Взех чекпоинта. В това състезание направо ебала, това е за пияници. Не, бе, човек, бе, спри да ме буташ, ще ти... Сад ли си, бе, Вас? Кво? Сад ли си, бе? Не съм сад, просто съм мат. Трябва това пусите си, бе. Аз си, бе? Аз ли? И двамата. Топа, къде съм, бе? Е, къде? Четвърти съм вече. Аз съм на 16. Аз съм на 6-та. Да, брутално. И настигам някой. И аз тъкмо ви настигах. Тъкмо ви настигах и... Сад, мат. И назвих чекпоинта. Що? Е, не мрат. Ари, паднете! То как ме задмина така, бе? Аааа, злати! Злати пети! И аз съм шести бичес! То всички е най-същи. ОМГ, злати е с багера, човек! Той ще е на последно място. Багер, бе, ти добре си. Това колко мили е? Оу, това е дългото. 6.
как... Добре, бе! Ще остава сега тука, бе. Поне се докоснах до първото място. Вече може да се махам. Не, бе! Казах го на базик! Моля ти се, бе! Чекай, ме, Баума Буюн. Така, будит се, будит се. Тъпи е бус. Фанах на край и тъпи е косъм. Леле, какво прави той, бе? Леле, тука старай бати катастрофата. The fuck? Добре, той се заби. Дай. Я се забих. Бай бай, монстър. Човек, аз ви настигнах, обаче много бавно ми набира тъпата кола. Той на вас къде? А на мене. Той на Златко не му показвам на първо място, ей. Добре, за този му помогнах, ударих му. Можете да е забавно. Добре, не, само на мен бутайте, обичате. Дай. Е, геймер. Абе, това место всъщност ни. Добре, на асфалт сме. Аз съм още доста. Аз съм за Тилян точно. Браво, бе, Злати. Злати, да проплеер. А колко човека сме иначе? О, доста. 14, не знам. Доста сме. Да, не, 14 човека сме. Чек, аз опитвам да ги спомнят. О, настигат ме. Абе, Петър. Добре, бе, защо не взима буст? Чак сега го взеш. Мале, настигнаха, бе. Майко. Това е ланката. Сори, ланката. Съм на 6, газ. Бивана, видели какво го бутахте? Знаете ли какво? Са съм първи през повечето време и накрая съм на 2, 3, 4, 6, 10 място. Ти си превърнат. Значи минах вече почти половината, даже повече от половината състезания минах и съм на първо място. И ето, и се ударих в мантинелата. Какво да ти кажа? Майко! Ужас, то защото съм слепец. Как засили и как ще завъртя, бе? Дерли, Илане, беше ми на при. Браво, бе. Пак си връщам първото място, бичес! Защо защо си помогнах малко посетно? Леле, мале, какво е това, бе? Васе, глед с каква хова съм. Знам с багер си, брат. Опа, съм малко в дървото. Вече го изпреварих. Дай, много е напечено за жалост. Тео, това не може да ме забоял. Добре, трябва да му се домъкна до буста, ако мога. Дай, бутайте се, само така. Ма, това не дам буст, бе. Давайте. Добре, бе, как стъпата ограва? Още съвсем мъничко стара. На пета позиция съм, добре. Още 10 чекпойнта! Мале, ако не завърша на първо. Точно за Тилян. Той се удари. Той се удари, Лили, аз го обърнах. Браво, Златко. О, ес. Миланка са вече не знам. Скъс. Втора позиция, дами господа. Да, аз съм на трета. Това се ти ли си пръв? Да. Добре, ако е финиширам на твоя... Дай! Ето го! Ето го, финишен, бичес! Ето, чаках! Това заслужава сега песен да се отпразнува!